Украинския президент Володимир Зеленски използва неодавнашното избухване на напрежението в Близкият изток като пример защо НАТО трябва да разшири противовъздушната си отбрана над Украина, наблягайки на многостранните усилия за сваляне на ирански дронове и ракети, насочени към Израел. А в какво се случи в Израел? Самолети, които изстрелват ракети. Ако ни предложат, например, бойна авиация на Франция, Германия, Польша, Великобритания, която се издига в небето и сваля ракети, които летят над Украина, но могат да летят и през територията на държави като Польша и Румъния, това ще бъде прекрасно. Лично аз бих ги аплодирал на крака. На въпрос на журналисти да коментира евентуалното изпращане на западни войски в Украина, Зеленски отговори, че подобно предложение е било добре дошло, но до сега не бил чувал лично от френския президент Макрон, че френски войски ще бъдат разположени на украинска територия и ще се бият срещу руската армия. Макрон не изключи вариант за изпращане на френски войници в Украина, но имаше предвид предимно тренировачни мисии за обучение на украински военнослужащи. След като Камерата на представителите на Съединените щати одобри пакета с помощ за 61 милиарда долара за Украина, страната очаква в скоро време да получи жизненно важните оръжия и боеприпаси, особено ракетите земя-въздух и артилерийски снаряди, които не достигат на фронта.